Първата машина, която ви показахме, е дърво-обръзък. Те на святка вътре. Та беше бонус, когато дойде времето. Калина, здравей! Извинявай, ама не е ли време за лично и практично? Интериорната рубрика. Hello! Секунда. Стани, нине, господине! Коледари са дошли! Здравей! Здравей! Извинявай. Ма ти не помниш ли, че миналия път ми обеща да ме водиш в интериорния дизайн? Така беше. В един друг твой интериорен дизайн. Не е ли време? Не. Днеска сме в кухнята. В коя кухня, бе, Калине? В кухнята, в която се случва всичко. И аз сега аз да седна. Значи ти миналия път обеща да ме закараш и да ми покажеш друг твой обект. Сега къде те намираме? Това работното ти място ли е? Какво е тук? Намираме се на много специално място. Място, в което се случват всички корпусни поръчкови изделия. Днеска възнамерявам да ти покажа целият процес от идеята до пакетирането на готовия продукт. Имаш предвид, че днес ще ходим да правим мебели? Точно така. И това какво ще има с интериорния дизайн? То това е интериорен дизайн. Че всичко стартира от това. Добре, какво виждаме в момента? Това ми изглежда на, не знам, някакъв лабиринт. Виждаме проектна кухня. Много готина кухня, бих казала. Аз трябва да имам голямо въображение, ако това е кухня. Ами, ето е реално как би изглеждала тя. По този начин се презентира всеки един проект на клиента. И от тук вече започва целият процес. Така че днеска ще се занимаваме с изработката на точно такова изделие. И т.е. ние тук сега буквално ще ми покажеш как се правят ето тези мебели, тези плоскости за кухнята. Да. Така ли? Точно така. Само, че имам нещо за теб преди това. Награда, изненада. О, какво е това? Дарка ми за днеска. Добре, да тръгваме. Калине? Да. Харесва ли ти? Тук е нещо съвсем различно. Няма много интериорен дизайн. Да, тук е тотално различна обстановка, защото ние се намираме в кухнята. Нещо за хапване? Та идеята и замисъл защо си тук започва от машина като тази. Ще минем през различни машини, ще поработиш, може и да похапнеш, но за целта ще представя инженер Захариев, който може да даде доста по-детална информация за цялото производство. Ма ти направо си ми спретна един цял работен ден, но до 8 часов. Нали това беше идеята? Господин Захариев, много ми е драго. И ти тръгваш и говориш едновременно, не знам дали мъжете го можете това по принцип. Инженер Захариев, моля ви, да ни обясните сега, всъщност за какво е тази машина и какво точно прави. Защото малко страшно изглежда. Заповядай, Хари. Мерси. Тя никак не е страшна. Това всъщност е една многофункционална машина. Какво прави тя действителност? Тя изработва, отвори в детайлите, изработва самите детайли. То тук се виждат само някакви буквички, цифрички, аз нищо не разбирам от това, ама предполагам, че тук се задава нещо, което тази машина всъщност трябва да извърши тук. Точно това. За всеки един детайл си има номер и различните операции, които следва да бъдат извършени. Това е материалът, който вече е зареден, една цяла плоча. Това е естествено дърво ли? Не, това е плоскост, ламинирана, която наподобява естествено дърво. Ето, видя ли колко съм лъйк? Тези копченца натискат ли се или по-добре? Натискат се, да. Първата машина, която ви показахме, е дървообработващ център. Там направихме детайлите върху плоскостите. Сега тук инженер Захариев, какво прави тази машина? Това е кантираща машина. Тя поставя кантове върху детайлите. Какво се прави на това? Тук се движат детайлите.
Хайде да почваме. Знаеш вече как се стартира? Знам колко да знам. Значи тук има едно копченце, натискам го и бягам. Това ще шуми ли? Малко. Добре, пускаме. Пазя пръстите. Ти си готова? Голема си. Готова си. Така. И сега? Сега нека да монтираме това чекмедже на мястото. Така. И на вашето внимание. Шкаф за мивка с пуш механизъм. Уважаеми зрители, видяхме всъщност как се правят мебелите. От машините, които изрязват детайлите, правят ги до кантоването и накрая цялостния продукт. Инженер Захарев, много ви благодарим, че ни допуснахте в кухнята, в която между другото не можахме да хапнем. И това време ще дойде. Добре, но ви благодаря... Калине? Харесва ли ти? Калине? Аз докато правя чекмеджета и това ли направи? Да, докато вие сгубявахте, аз успях да сътруя това. Шегувам се. Не, просто исках да ти илюстрирам също и какви изделия могат да бъдат постигнати. Определено ми беше много интересно и смятам, че беше и доста ползотворно не само за мен, а и за нашите зрители, за да видят всъщност как се случват нещата. Да. Здрав ли е стола? Освен да пробваме, друг начин няма как да разберем. Я, дай да пробваме, защото не те знам тук да не е от картон нещо. Помагай да сваляме. Момент, трябва да ти го подготвя. Така, сега. Заповядай. Да провериме ОТК-то. Така. Удобно ли? Бре! Маклина наистина е удобен. И само като си представя, че ще има една мека възглавничка отгоре, една хубава облицовка. Чакай, ти се размечта. Как? Няма ли да има? Това е целта ни. Първо мечтаем и после реализираме. Еми, Калине, къде ще го сложиш сега този стол? Този стол може спокойно да намери място в нашата композиция, която ти показах още в началото, както и целият този материал за тебе, да? От който ще се сгуби нашата кухня. Тази хубавата кухня, която видяхме всъщност на твоя компютър. Точно така. Макар, че е в доста насипно състояние, в крайна сметка тя трябва да се сгуби и да изглежда по същия начин, по който сме я визуализирали още в началото. Еми добре, много ти благодаря, че ни показа целият процес. И какво ще правим следващия път? Ще бъде изненада. Как ли? Абсолютно. Значи няма да е интересно. Почваш да ме съмняваш нещо. Не, напротив, всичко е подготвено. Добре, до другия път. До другия път.